Здравейте! Вие сте с HD Sofia TV. Аз съм Теди, а ето и новите ни предложения, които може да посетите тази седмица. Hitman Агент 47 е филм правен по видеоигра за безчувствен агент-убиец, роден в лаборатория. Сюжетът разказва как 47 опитва да се добере до главния мозък, който е създал и агентите като него, залавяйки дъщеря му, също охранявана от корав агент. Епичната битка на Hitman и неговите врагове може да гледате вече и в българските киносалони. За трети път София е домакин на единствената по рода си алея на книгата. На пешеходната зона на булевард Витоша, между улиците Солунска и Елабин, за жителите и гостите на столицата предстоят множество книжни предизвикателства. Програмата предвижда представяне на нови книги, на утвърдени и нови издателства и, разбира се, много изненади за всички, които обичат да четат. От 8 до 13 септември, от 10 сутринта до 20 вечерта.